Ами, аз съм фотограф, за видеооператор, занимавам се. И обаче по сватбите, по всички тържества, много музика народна и аз така реших, че имам да изкарвам нещо от мене си. И 2012-та, последния ден махам се отпред и на другия ден тръгвам с един шублер да търся една тръбичка да се направи един кавал метален, като Хон Гилдон, дето биеше хората там, нали, самозащита.